И добре, понеже съм с бандика, мога да снимам само по 10 минути. Да, ще го направя на няколко части и ще го кача. Естествено. Да, това е втората част. Първата част е готова и ще я кача и прескачаме пиле, браво. Внимавай! Да. И сериозно ти трябва книжка. Къде оттама мотора, бе? Изведнъж всичко се телепортира. Не, бе, не депска. Ти вече става за слушане. Това вече става за слушане. О, Джесика! Какво правиш, бе? Ай, ще умрем за... ти не са на код под човек. Ще ме убият. Ето, кой ти каза? С снайпер, нали знаеш? Къде си сега? Лад Стив. Има някакъв Стив. Стив! Къде си? Там ли си пак? Отдалечи се малко, че... Нали знаеш? Крива лазер. Просто пишете. Да, лазер. Нещо такова. Ще го напишем в описанието. Аре пак същия, бе, яки. Защо с кола? Добре. Аре, гаскай да прескочим пилето. Да. Айде. Знам. Що сме в кола. И сега, моля ти се, не отивай пак нататъка. Добре. Бързо, бързо, обости го! Браво, е! Газ, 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 газ! Убиха ли те, бе? Оф! Сериозно ли? Как? Ау! Стига, бе! Какъв е този, бе? Пръскана с смута! Махни се! Ай! Кенус! Махни се, бе! Ах, най-накрая. Махни се, бе! Сега ме залепя! Глей, сега зарад него му убиха. Браво ти, бе! Вау, гърбът ми е зелен. Вау, майка. Франклин! Франклин! Ако не го знаете кой е, това е от GTA 5. Ако не знаете кой е Франклин, това е от GTA 5. Може някой да не го знае, които не играят. Убих ли го тоя, бе? Г. Или са килна. Идвам. Пак си при хора. Не си, бе. Ти отгоре върху ти ли си, бе? Че си, ама... Не,
Да, пак се телепортирам. Ех. Чакай, бе, пич. Айде, гаскай. А? Иди отчека от хората. Добре, може да ги убием. Единият е на Готпъб, другият ни е. Стига се тяло. Аре, гаскай. Мале, аз съм без тениска и направо кожата ми е все едно като тениска фарчи. Ай, човек! Стига, воде, за тебе XP ще има, за мен има. Има ли? За тебе XP ще има, че ме убиваш. Ох, супер. Здрасти, пич, Коста. На ти един, на. Добре, айди, хайкам ти. Айди, хай. Хайкам ти. На то му хайкам. О, изчезна. Добре. О, Веном. Какъв си ти е, Веном? На ти е. Чакай да приложим една тактика. Айде. Айде, падай, бе. Опа. Тан, тан, тън, тън, тън. Как ти умираш, бе? Абе, няма се занимавам с тебе. Айде, идвам с тебе. Кой е при тебе, бе? Той е на Готман, дой. Како? Как умрях? Едно макилна във въздуха. Не съм се самоубила. Виж в чата. Defi Gaming has been killed by Ghost Venom. Да. Не можеш, аз пробвах.